кога живеете тук? От Хан Аспарух по време. 681 година. Ти оптимист ли си по принцип? Не, аз съм си обикновен човек съм си. Който работят, който не работи, да си чувстват работата. Сирена имаше преди малко. За какво виеш? За какво виеше сирената? Чакай, не дай се мърни. Не, да исках да питам само, защо имаше сирена сега? Защо имаше сирена сега? Болна бях пари, защо ми стана? Сирена. Нема сирена. И ние дойдохме малко да си берем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ай, чуга, бе. Ние се взимаме, това не е кражба. Аз не мога да си изхрана 5-члено дете с 150 лева. Порядъчно пиналият Йордан Начев влезе с гръм и трясък в една от избирателните секции. Събори тъмната стаичка. Въпреки това му дадоха да гласува. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Ама днеска пи. А сега като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? На три. На три съм. Нали? И къде се къпете тук? Къде се къп по клозето? По тоалетната се къпеме. Къде да се къпеме? Ако има пари, всека седмица. Ако има пари, президент ще се къпим. Според вас бяха ли взети подходящите мерки, за да се спре хепатит? Колко за колко? Епетит, ще има и холерия тук. Хората заклагат циганите. Вече излагаха циганите за кошки с грип има. 25 и 4 ерета, 4 зайкини, 3 кози, ерета 2. Само с едно кон остана. Защото и мисля, че и тя пълка шивани и аз ги заклал. За една седмица всичко.